Здравейте хора, аз съм Ники Пики или Trollface, както искате ме възприемете. Днес ще ви обясня за нещо, което си го намислих отдавна. Това е промотиране на канали или демек да си ги рекламираме. Единственото, което е нужно, е да напишете в вашето описание линк към каналът Trollface Звук и да си напишете в коментарите линк към вашият канал. Линковете ще ги промотирам в едно мое видео, а пък ще изтегля и една томбула, в която ще изтегля няколко човека, които ще спечелят. Аз пък спечелят. То не е точно спечелят, но защото то няма да е кой знае колко важно. Просто ще направя ревю на техният канал в мое видео. Ако ви хареса ревюто, ви моля да направите и ревю на моят канал или да дадете просто палец нагоре или да ми се абонирате. Не знам, нямам си никаква идея. Каквото желаете, но предпочитам да ми се абонирате. Не знам просто още какво да кажа. Това е което мога да кажа. Ако ви харесва идеята, напишете в коментарите, че ви харесва, напишете линк към вашия канал и ако напишете в някое ваше описание на някое видео линк към моят канал, тогава ще напиша в видеото, където ще изтегна томбулата, линк към вашия канал. Томбулата не съм сигурен кога ще изтегля. Зависи колко човека за колко време ми напишат линкове към техните видеа. Аз пък към каналите и примерно от 20 човека ще избирам. Това е което мога да кажа и от мен чао!